Така, ние сме софтуерна група Axter, чиято задача е да създава софтуер за администрация. На вашето внимание е системата Axter Office, система за документооборот и управление на административните процеси. Системата е внедрена в множество организации, в министерства, в президентство, в агенции. Повече от 160 администрации работят с тази система. Преди да се започне обучението, е необходимо хората да разберат модела на работа на администрацията. Съгласни ли сте, че администрацията получава и анализира документи? Това са ръководителите. Ръководителите взимат решения и възлагат задачи. Служителите получават задачите, разбират ги, след което ги изпълняват с някакви специализирани системи. След което служителите отчитат изпълнението на задачата. Какво правят ръководителите? Те контролират изпълнението на поставените задачи. Пълните анализират какво се случва в администрация. И правят различни типове анализи. На практика, единственият материален продукт, който администрацията произвежда, това са документи. Всяка администрация произвежда само документи. С други думи, това, което е нужно на администрацията, е система за управление на документите. Нещо повече. Вътре в администрацията е създадена, за да обслужва гражданите. Какъв е процесът на обслужване на граждани? Обичайно е да дойде човек, да подаде заявление за електронна услуга, за услуга, изобщо за административна услуга, след което да отиде в любезното деловодство, където ще му приемат това заявление. По-нататъка документът трябва да отиде при ръководителя. Ръководителят, той обичайно не работи. Той насочва задачата към някой служител. Обикновено има такъв служител, менеджер, диспетчер, ръководител, който всъщност декомпозира задачите на серия от по-прости задачи и възлага тези задачи на служителите. Служителите работят, след което това, което са произвели, дават на един служител, който обикновено е умника в администрацията, който прави документ. Той създава документа, насочва го към серия от доверени лица, които парафират, съгласуват, подписват. Думичките са различни, но всъщност правят едно и също нещо. Те казват какъв е документът, че документът е добър. След което документът отново отива при директора, след което се насочва към регистрация на документа, значи към регистратурата, към деловодството, и човекът получава документ. Може някъде да брои пари, но ние това не знаем и не ни интересува. И така, каква е задачата на системата Axter Office? Системата е, първата задача е да управлява работа с документите, което означава, че документите на практика отиват, на практика се движат от човек на човек. Втората задача е управлява възлагането и отчитането на изпълнението на задачите. В една администрация има задачи. Обикновено с резолюция един ръководител насочва към друг ръководител, т.е. с резолюция се възлага задачата. По-нататък между задачи и резолюции ние няма да правим разлика. Това е едно и също. Какво прави системата? Системата организира запитвания и оформя получаването на справки върху тези два основни типа данни. Това са данните за документите и данните за възложените задачи. Естествено, понеже задачите са възложени на хора, в тези справки участват хората. Понеже тези задачи са свързани с времеви интервали, вътре участва и времето. И понеже задачите са свързани с обслужването на
хората, на фирмите и гражданите, за които нашата администрация е създадена, то вътре има и хората, които наричаме кореспонденти, т.е. тези, които ние обслужваме. Предпоследната задача е, че системата управлява правата на достъп и след това се създава електронен архив. Какви са основните обекти? Основните обекти, които всеки един служител, за да може да ползва системата, трябва да разбере, са документи, задачи или резолюции, служители и кореспонденти. Постепенно, набързо ще разкажем какво се разбира под тези данни, за да може да изравниме понятията, за да може всеки един служител да знае за думичката документ, за думичката задача, какво се разбира. И така, започваме от документ. Документът се състои от две части. Първата част е така наречената регистрационна карта. Това е номер и дата на регистрация, подател, получател, тип на документа, кратко описание, изобщо от тези данни, които закона за електронния, за електронното управление изисква. Всички системи в България, които имат претенции да са сертифицирани, да са от висок клас, поддържат данните за описание на документа. Документа има и още едно понятие. Това понятие е електронен оригинал. Това е входният или изходният документ, но в електронен формат. В момента голяма част от документите пристигат на хартия. Нашата задача е да сканираме тези документи и да ги съхраним вътре в електронен вид. Но голяма част от документите се съхранят, се произвеждат с компютър. Тогава абсолютна глупост е документа да се печата на хартия и след това да се сканира и да се вкарва системата. Правилната стратегия е документът да се съхранява в естествения вид. И така, ще се договорим, че документите, които могат да се съхраняват системата, са с различни текстови формати. Графични, текстови, DVG, графи, каквито и да, каквито нямаме ограничения в това направление. И така, значи още един път нека да кажем, че всъщност документ имаше две понятия. Описание на документа и електронен модел на документа. Т.е. документът се храни в електронен вид. Документът има няколко основни атрибута. Документите са входящи, изходящи и вътрешни. Входящи са тези документи, които влизат, с които някакви администрации или някакви граждани или фирми контактуват с нас. Изходящи са обратно, тези, които ние изпращаме. Вътрешни са документите, които се създават, за да дадат определена информация от един отдел на друг. Вътрешни са документите, които един началник казва на друг началник нещо или изобщо когато се разменя информация. В регистрацията на е обичайно документите да... Тоест, можем да кажем, че голяма част от документите е задължителна регистрация. Има някои незадължителни, например, уканите за коктейл, които изпълнителният директор получава, не се регистрира. Макар, че има администрации, в които и това се прави. И така, какъв е жизненият цикъл на документа? Имаме регистриране на документа, което означава въвеждане на регистрационна карта и електронен оригинал. Имаме обработка, работа по документа, което представлява същинската работа на администрацията за във връзка с дадения документ. Имаме момент, в който всичко сме направили и документа трябва да, да го приберем в архив към дело. Истината е, че всъщност този документ отива към дело, но след известно време може отново да потрябва. Например, ние поискали са нещо от нас, ние сме дали някаква справка, гражданина не е доволен и се жали,
И когато дойде новия документ, ние трябва да извадим от архива данните и да ги поместим и да почнем отново да работим по тях. След което отново да ги приключим. С черни думички са всъщност информацията, която е необходимо да служителите да виждат по екран. Например, приключване на документ, активиране на документ. Има специални бутони, с които това нещо се прави. Веднага да искам да кажа, че всъщност приключването на документа не означава архивиране. Има закон за Националния архивен фонд, който под архивиране се разбира съвършено друга операция. Това е операция, в която документите се събират и се предават, да кажем, в Националния архив. Ние в една администрация, на практика, вътре в компютъра, съхраняваме цялата информация, откато е създадена информацията, всички документи са всички оригинали. За да се удовлетвори този закон, Закона за Националния архивен фонд, вътре в всеки документ може да се присвои квалификация, класификационен индекс, т.е. някакъв атрибут, който казва какъв е документа и колко време трябва да бъде пазен. Той трябва да бъде пазен, но това се отнася за хартиения архив. Електронните документи се пазят, докато съществува компютър, на който те се съдържат. И сега, продължаваме с основните понятия, които служителите трябва да познават. Когато един документ дойде, той се завежда. Това е първи документ. Ние го наричаме главен или иницииращ документ. Тоест, това е документ, който получава номер и по който може да се работи. Възможно е ние да отговорим на гражданина и да му отговорим писмо с писмо, да кажем, или с някакъв документ. Документ, който е свързан с главния документ. Тогава това, което правят служителите, е да създадат преписка. Преписката представлява свързани документи, които са логически обединени от дадена тема. Винаги има един първи документ и винаги има серия от свързани документи. Какви са номерата, номериране на свързаните документи? Имаме възможност всеки нов документ да получава основата на главния документ, т.е. номера на главния документ, с пореден индекс, първи, втори, трети. Възможно е свързаните документи да получават чист номер. Няма значение как се прави. В организацията има определени правила и те се спазват. Обичайно е, когато на президента, на министър-председателя ние пишем, да му дадем чист номер, а не номер, който е свързан с някакъв главен документ и пореден индекс. Тоест, има такива правила, които са в документи. Входящ към и изходящ към означава, че документа ще получи свързан номер, който носи главния. А само входящ свързан и изходящ свързан е, получава чист номер, но логически е обединен към главния документ. Задача или резолюция. Задачата или резолюцията всъщност е комплект от данни, няма разлика. Задача и резолюция, пак повтаряме едно и също нещо. Много пъти сме питали какво представлява резолюцията. И отговорът е накриво написан неясен текст. Истината обаче, че резолюцията е нещо много сериозно. Тя е един, условно казан, началник, който възлага на условно казано подчинен текста на възлаганата задача. В компютъра засича датата, на която това нещо се случва. Имаме срок за изпълнение на задачата, който се постави. И е възможно да бъде закачен електронен оригинал. Какво означава това? Това означава, че всъщност ние можем, възлагайки задачата, да подадем файл с допълнителна информация. Например, напишете доклад
структурата на доклада го закачаме в този електронен оригинал, в този файл. Или пък, напиши доклад, ето ти как изглежда доклада от миналата година, за да направиш по същия начин. Какво прави служителят? Служителят изпълнява задачата. Как я изпълнява задачата? Не е обект на тази система. Но задължително е след като изпълни задачата, да напише отчет по изпълнение на задачата или бележка по изпълнение. Сега, по-нататък ще видим, че това е нещо сравнително просто. Но при всички случаи, в момента, когато той напише отчета, той може да закачи електронния оригинал, т.е. това, което е произвело, доколкото ние решихме, че администрацията произвежда електронни документи единствено. И може да закрепи датата на... т.е. и компютъра отчита датата, на която това се случва. И така, значи още веднъж да повторим. Имаме възлагане на задача, имаме изпълнение на задача с някакви програми и имаме отчитане на изпълнението на задача. Какви са отношенията между документите и задачите? Отношенията между документите и задачите са свързани последният начин. Ето един документ. Имаме задачи, свързани с документа, и към всеки документ има множество задачи. Тоест, отношението е едно към много. Какви са състоянията на задачите? Задачата на състоянията не е възложена. Тя е в главата на ръководителя. Възможно е задачата да е възложена и в момента, когато задачата е възложена, тя всъщност става чакаща по отношение на този, на когото е възложена. С други думи, ако човекът отиде и попита компютъра кои са чакащите ме задачи, той ще получи списъка с документи, в които той има чакащи задачи. Най-накрая задачата е изпълнена. Когато един човек отрази, че е изпълнил тази задача, това е окончало. Тоест, той не може после да се върне и да каже, не съм я изпълнил. Така че, както ръководителя може да възложи задача, и това нещо се вижда в системата, така и изпълнителят, след като каже, че е изпълнил задачата, тя е изпълнена. Какво знаем за служителя? Всеки един служител има акаунт. Той не може да предостави. Значи той има парола, име и парола, които не трябва да предоставя на други хора. В системата имаме потребителско име и парола. И имаме права за управление на достъп. Какви са правата за управление на достъп? Първи принцип. Всеки служител вижда преписките, които служебното му положение изисква. Това е принципа на минималната информация, което означава, че ако един служител няма отношение към даден документ, този служител не вижда този документ. Той дори не знае за неговото съществуване. Нито номер, нищо. Просто документа не съществува. Принципът е, че всеки ръководител вижда всички преписки на своите подчинени. Забележете, че когато говорим за преписки, ето тук пише преписки, това означава комплект от свързани документи. Към всеки документ имаме комплект от задачи. С други думи, всеки ръководител вижда всички документи, които са насочени към неговия служител или които той има права да вижда, както и всички задачи, свързани с тези документи. Тоест, на практика, всеки ръководител вижда всичко за своите подчинени. И накрая има възможност за определени служители да се въведат специални разширени права. Това какво означава? Че тези служители имат права да извършат определени операции, които са значително сложни и в момента няма как да ви коментирам. Каква е йерархията? Нека си представим, че на върха има кмет или директор. Този директор възлага
задача на началник отдел. Началник отделът на практика получава задачата, като вие виждате, че тук директор на дирекция е прескочен. Той е прескочен и в нормалните администрации, този, който възлага задачата директно на този, изпраща копие с мейл на този, на директора, за да го информира, че е възложил задача на неговия подчинен. В случая това не е необходимо, защото в Акстера всеки един директор може да провери с какви задачи работят неговите подчинени във всеки един момент. Началникът възлага задача на изпълнител. В този момент това, което може да се направи, е, т.е. той възлага задача, в момента, когато възложи тази задача, този изпълнител вече вижда какво този ръководител е казал на този, какви оригинали е залепил, какви електронни документи. Всеки ръководител, какво този ръководител е казал на този. С други думи, това, което се разбира, че този човек виждат всичко свързано с тази преписка. В този момент тези хора на практика не подозират за съществуването на документа. Продължаваме нататък. Нека предположим, че този изпълнител възложи на този началник сектор информация. Какво се случва? Той възлага, да кажем, някаква задача на началник сектор. На пръв поглед не може човек от по-ниско в йерархията да възложи на по-висок. Но истината е, че това е обичайна практика. Например, написал е този изпълнител писмо, което му е възложено, но това писмо трябва да бъде проверено или съгласувано от някой началник, например от юридическия отдел. Следователно, този изпълнител насочва към този изпълнител, към този началник сектор, насочва задача. В момента, когато задачата, да кажа, и задачата може да бъде формулирана любезно, с молба за съгласуване. Служебната задължение на този началник фактически е такава, че този началник сектор започва да работи по тази задача. Но в момента, когато той е получил задачата, неговия началник знае за тази задача, неговия началник тази задача, при всички случаи първият човек знае всичко. Тоест този човек, който е с ума си, който управлява нещата, свързани с системата. Сега, възможно е този началник да възложи задача на този изпълнител, възможно е този изпълнител директно да изпрати документа към първия човек, да кажем окончателния документ за подпис. Това е абсолютно нормално. Да кажем две думи за паролите. Паролите са като бельо. Не трябва да се показва. Каква не трябва да бъде паролата? Паролата не трябва да бъде свързана с егенето, с името на децата, с кучето, с егенето на децата, с номера на стаята. Обичайно това са грешките на паролите. Всеки служител получава служебна парола, която сменя веднага и която не разкрива пред останалите хора. Абсолютно недопустимо е един човек да каже името и паролата на друг човек и с това да му делегира своите права. Системата има достатъчно възможности. Когато един човек отива в отпуска, друг човек да го замести да работи с неговите преписки. Ако паролата се компрометира, т.е. служителят подозира, че някой знае неговата парола, това, което той прави, е веднага да я смени. И тогава всичко се решава. Ако служителя забрави паролата, трябва да отиде при администратора, да му занесе една бутилка бира и да му накара да му даде нова парола. Администраторът дава нова парола, след което служителя веднага сменя тази парола. Тоест администраторът има права да даде служебна парола, но служителя преди да започне да работи, трябва да я смени. Така администратора не може да работи от него. Видно е, като веднага искам да кажа, че всичко в системата се контролира.
от кой компютър, кой човек, какво е направил. Какво е важно в една администрация? В една администрация ръководство трябва да определи правата на достъп за всеки служител. Трябва да се определи заместник за по-дълъг период или при напуска. Например, една жена излиза в отпуска по майчинство, нейните задачи, преписките, които са насочени към нея, трябва друг човек да ги поеме. В системата има специален механизъм, по който всеки служител, който излиза в краткотрайна отпуска, да каже кой го замества. И за периода на заместване, другия служител ще има права да го вижда. Има възможност определени, обикновено технически помощници или секретари на високо поставени служители, да работят от тяхно име. Това означава, че когато, да кажем, изпълнителният директор възложи задача, той не въвежда тази задача в компютъра. Това правят неговите секретари или специалисти от домоводство, както каквато организация. В този случай специалиста казва, че той въвежда от името на ръководителя тази задача, а вътре в системата служителя, който получи задачата, вижда кой му е възложил и кой е въвел в компютър. Така че ако има несъответствие между възложената задача и това, което действително е, и това, което е въведено в компютъра, това е отговорност на човека, който е възложил задачата. И така, значи важно е да разберем или да знаем кои са техническите помощници, от името на кои служители високопоставени те имат право да въвеждат резолюции. Последната структура от данни е, това е външна организация, физическо или юридическо лице, с което всъщност адрес, телефонна поща, ние трябва да въвеждаме подробно данните за тези хора или за тези организации, защото ние многократно ги обслужваме. Обслужвайки ги, въвеждайки ги само веднъж, вътре се създава номенклатура и тя ще бъде ползвана многократно. Защо трябва да въвеждаме множество данни? Защото бъдещето е да разширяваме комуникационните канали с тези хора. Това означава, има система Axter SMS, в която ако спре, например, телефона, ако спре преписката по някаква причина, този клиент директно получава информацията за това, че преписката му е спряна и причината за спиране. В резултат на което, докато ние му напишем писмо, че му липсва някакъв документ, че тези не са му изрядни документи, той вече идва и носи това, което е. Разбира се, имам това, което е необходимо. Има много примери, които бихме могли да посочим за множество канали при обмен с хората, които ние обслужваме. Сега, какъв е сценария на работа със система? Обикновено се стартира системата, въвежда се името и паролата и се прави списък на личните неизпълнени задачи. В този момент служителя вижда личните неизпълнени задачи и започва да работи по тях. Когато служителя изпълни задачата, той трябва да регистрира изпълнението на задачата и да отчете. Какви са обичайните грешки? На човека му е възложена задачата, той си е свършил, но не отчита в системата. Щом нещо не е отчетено в системата, то не съществува. Щом не съществува, задачата е просрочена и това не е хубаво. Още нещо си заслужава да се каже. В системата за всеки документ има три дати. Дата на възлагане, дата до която документа трябва да бъде изпълнен, т.е. действията по него да бъдат завършени, и дата, когато това реално се е случило, която може да бъде преди крайната дата, а може да бъде и след крайната дата. И всъщност, ако е след крайната дата, това означава, че документът е просрочен.
някои случаи това е нарушение на нормативната уредба, която казва в какъв срок този документ трябва да бъде обработен, което е лошо. Още нещо. Всяка задача е свързана с три дати. Дата на възлагане на задача, дата в която задачата трябва да бъде изпълнена и дата в която реално задачата е изпълнена. Тя може да бъде преди крайния срок, а може да бъде и след крайния срок. С други думи, всеки един служител всяка сутрин отива, поглежда какви задачи има и започва да изпълнява задача по задача. Веднага, щом дадена задача е изпълнена, той е длъжен да отрази изпълнението на задачата в система. От тук нататък следва презентация за това как се работи с система. Само за момент още едно изречение. Обичайно е системата да се стартира с тази иконка, да се въведе името и паролата, след което се вижда основният екран. В зависимост от това какви са служителите, екраните изглеждат по различен начин, в зависимост от правата им, и това, което е необходимо да се направи, е всеки служител да работи според своите задачи, според своето положението в йерархията. Благодаря ви за вниманието.